Часът на новините. Новините от нашия град, нашия квартал и нашата улица. През погледа на репортерите от Пловдивската телевизия. Събития и човешки съдби. Вижте ги. Сега. Откриването на Модър Царевец пак се отлага. Здравейте, пловдивчани! Вие сте с добрите и лошите новини от днес, 12 април, петък. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. През следващата седмица да бъде изработена пътна карта с срокове за изпълнение и точно разписани ангажименти на фирмите изпълнители на Южния обходен колектор, улица Царевец и улица Хаджи Димитър в район Западен. Тогава ще стане ясно кога точно ще бъде пуснат за движение транспортния подлез Модър Царевец. Това е решението от днешната работна среща, която се проведе при кмета на Пловдив Костадин Димитров. Той уточни, че тази пътна карта е изключително важна, тъй като изпълнителите по проектите са различни, както и възложителите. Имахме вариант да пуснем Модър Царевец и след две седмици да го затворим отново заради изграждането на голяма шахта на улица Хаджи Димитър. На срещата днес бе решено движението да бъде пуснато едва след като приключат тези строителни дейности, заяви кметът Костадин Димитров. Очаква се в началото на юни Модър Царевец да бъде пуснат към улиците Солунска и Хаджи Димитър, но точните срокове ще станат ясни следващата седмица. Кметът на район Източен Емил Русинов и неговия екип проведоха инициатива по озеленяване на междублоковото пространство на улица Жеравна 1-3. Събитието се осъществи съвместно с ОП градини и паркове и ОП чистота. Обогатяването, облагородяването и поддържането на зелените пространства в район Източен са приоритет за нас. Те са част от общата екосистема на град Пловдив и по този начин успяваме да превърнем района в по-привлекателно място за жителите му, каза Русинов. Проведе се международен обществен форум на тема да спасим Алеша за съхранение на паметта за руско-турската освободителна война, Втората световна война и Великата отечествена война. Целта на събитието е обединение на усилията за създаване на широко обществено движение за съхранение на паметниците на войните освободители. Онлайн във форума се включиха участници от 17 държави, които бяха приветствани от Мария Захарова, говорител на Министерството на външните работи на Руската федерация. БСП беше единствената политическа партия, взела участие в 3-часовата среща. В нея се включиха народните представители Иван Петков, Борислав Гуцанов, Ирена Анастасова, заместник-председателят на Общински съвет Пловдив Илия Гатев и други. Почетният консул на Русия поднесе венец на паметника на Юрий Гагарин в Пловдив. С този полет продължил 108 минути и започва новата ера на човечеството, каза Георги Гергов по повод днешния празник на авиацията и космонавтиката. По думите му, България има основателни причини да отбелязва датата с гордост. Ние изпратихме двама космонавти, Георги Иванов и Александър Александров, в открития космос и станахме космическа държава, припомни Георги Гергов. В днешния ден той си припомни думите на Юрий Алексеевич в едно негово интервю, които звучат като завет и призив едновременно. Попитан как изглежда Земята от космоса, Гагарин отговорил: твърде малка за конфликти и достатъчно голяма за сътрудничество. Да си пожелаем мир на Земя и мирно небе, каза още почетният консул на Руската федерация. Шофьорът, който потроши кола на жена на име Албена Чавдарова на надлез Родопи, получи днес условна присъда. Делото по така нареченото бързо производство в Пловдивския районен съд. Припомняме, че той нападна шофьорката с нецензурни думи и изчупи двете странични огледала на колата й. Обвиняемият призна вината си и пожела да сключи споразумение с прокуратурата. Присъдата е да изтърпи наказание от 1 година и 3 месеца условно с 3 години изпитателен срок. За същия период той няма да може да управлява МПС. В полицията в Стамбулийски се озова млад водач, дрифтирал с автомобила си вчера. Сигналът за Ситроен, който прави рискови маневри по улица в Перощица, е получен около 13.45. Насоченият незабавно на там автопатрул установил, че зад волана на колата е 21-годишен младеж.
Той е задържан за едно денонощие и срещу него се води бързо производство по член 325 алинея 3 от наказателния кодекс. Предстои материалите да бъдат внесени в районната прокуратура. Асеновградски полицаи иззеха стоки, имитиращи известни търговски марки при спецакция в сряда. Общо 140 спортни артикули, върху които неправомерно е поставено лого на над 10 световно известни фирми без съгласие на правопритежателя, са открити в автомобила и на адреса на 34-годишен мъж. Пожари. Вчера около 18 часа и 15 минути било съобщено, че гори складово помещение на площ от 42 квадратни метра в фирмена база на булевард Марица на територията на район Източен. От първоначалния оглед на местопроизшествието, предприят от служители на 6-то районно управление, се предполага, че огънят се е разпространил от запалено в съседство нерегламентирано сметище. Днес в рамките на ТВ фестивала Непознатият Пловдив, 6 сезон, започнахме разговор за най-необикновените пловдивски улици. Съответно, коя е най-късата улица в града ни? Според Тодор Кръстев, това е Рибница в Кършияка, на която има само един административен адрес. Очаквайте филм по темата. Още в първите дни на новия археологически сезон екипът на професор Овчаров е попаднал на сензационно откритие. Светът още не е научил за него, но ние първи се добрахме до находката. Ето я, става дума за най-стария открит GSM в света. Той е на над 1200 години и е изработен от българин, майстор Мобайло. Предполага се, че този телефон е бил на самия Хан Крум, чийто номер е бил 001. От него владетелят се е обадил веднага след победата при Върбишкия проход на коменданта на двореца в Плиска и е разпоредил да започне печенето на агнета за угощението в чест на победата. А придворният златар да започне подготовката за обковаването на черепа на Никифор със сребро. По-нататък знаем какво е станало, така че вече знаем. След календара, кирилицата и компютъра, български е и първият GSM. Книгата на българския историк доктор Стефан Иванов «От кражби до убийства. Криминалните престъпления в България 1944-1989 година». За първи път в историята ни цялостно и с документална подплънка се изследват криминалните престъпления преди 10 ноември 1989 година. С настоящото издание категорично се разобличава митът, че през комунизма нямаше тежки престъпления и се живееше по-спокойно. Официалното представяне на книгата за Пловдив ще се проведе на 23 април, вторник от 18 часа в зала Съединение в Регионален исторически музей Пловдив. Авторът и книгата ще се представят от историкът Рада Банелиева, дългогодишен изследовател на новата и най-новата българска история. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. Така завърши емисията ни. Можете да гледате програмата ни в интернет, излъчваме в Twitch TV, както и на страницата ни в Facebook. Следете и канала ни в YouTube по TV Тракия.